И последното, което за момента е като въпрос 574. Имаме окръжност, няма да се мъча да я правя с тяхните форми, защото не ми харесва идеята. Колкото толкова. Тази окръжност писан, изпъкнал 4-ъгълник. Предполагам, че една голяма част от вас са решили. Странното, което е, в случая, че е дадено, че АО, СО са единици. Не толкова странното е радиуса на вписаната окръжност е един и същи. Ще го означа с R. Точките, в които окръжността се допира до AB са P, до BC е Q, няма да сложа R, тук ще сложа M и K. Ясно е, че K и AP са равни, но интригата идва от другаде. Триъгълникът, добрия стар 7 клас, триъгълникът АОП е еднакъв на триъгълникът COM или COQ, защото те помежду си също са еднакви. Защо е това? Ми имат хипотенузи 1 и катети R. Съответно прави ъгли. Така реално може да навържем и другите триъгълници и да направим извода, че АП, АК, което не уха е добре, СК и СМ са равни помежду си на някакво Хикс, което смятам после да не намеря. По същата логика обаче, по условие е дадено, че ОБ и ОД са двойки. Това, че ОБ и ОД са двойки, пак лесно може да докажем, че триъгълника БО е еднакъв на триъгълника БОК. Също така ми е интересно да докажа, че е еднакъв на ДОМ и на ДОК. Където ще излезе, че всичките тези парченца БП, ПК, тези двете помежду си са равни като допирателни от външна точка, но нищо не ги изравнява с ДМ, докато не направим еднаквостта, са равни и на ДМ и съответно на ДК. И тях изненадващо ще кръстя Y. Тук обаче се получи нещо, изглеждащо частен случай, а в случай е съвсем стандартно, а именно, че А, Б, С, Д е нищо повече от ромб. А щом е ромб, тогава ситуацията е следната. Диагоналите му са взаимно перпендикулярни. Ако дръпнем правоъгълния триъгълник А, Б с катети 1 и 2 см, ще намерим, че страната А
Тогава обиколката на ABCD стане 4 корено 5. Виж, където е добре, защото тая задача се появява в зависимости, които използват синусова, косинусова теорема. Сигурно може да стане и синусова и косинуса, обаче и с синусова и косинусова, ако ползваме някакви половинки, но предполагам, че тази задача е идвала от някъде другаде. Сега някой ще каже, ама то успоредник, защото предишните две бяха успоредник, който е описан е ромб. Само, че тук пише, че е изпъкнал четириъгълник. Сега може и аз да бъркам някъде, но така зададени стойностите гарантират, че това е ромб, както го направихме с еднаквите триъгълници. За сега май това са въпросите, ако има други и утре е ден.